Здравейте! Добре дошли в моя канал Полезно със здраве. След като освободим лехите от ледните растения, е време да обработим почвата, за да подсилим нейното плодородие. При есенната обработка на почвата, първото, което трябва да направим, е да възстановим плодородието на почвата. Реколтата, която сме прибрали, е използвала голямо количество полезни вещества от почвата. Трябва да ги възстановим. Много мислят, че като внесем есента минерални удобрения, и това е достатъчно, но не е така. Удобренията трябва да са комплексни – минерални вещества и органически вещества. Компост, оборска тор. Те имат дълго действие и може да ги внасяме на 2-3 години. Стига почвата да не е съвсем бедна и изтощена. Тогава торим с органична тор всяка година. Есента е най-благоприятното време, за да подобрим структурата на почвата. Ако имате в градината тежка глинеста почва, е много добре да се внесе органична тор и минерални удобрения. Дървесна пепел, пясък, растителен компост, всичко това прави почвата по-рохкава, пропусклива на въздух и вода. Ако почвата в градината е лека, пухкава, песъчлива, която не задържа влагата и хранителните вещества, добър начин да я подобрим е внасяне на компост, който я прави по-плодородна. В песъчливите почви много добре е да се внесат дървесни стърготини. Те задържат по-дълго водата в почвата. Ако почвата е по-кисела, трябва есента да се опитаме да я неутрализираме, като прибавим вар. Варуване се прилага, когато растенията в градината са боледували от недостиг на калций. След варуването, киселеността се запазва на тези нива около 3-4 години, при по-леки почви и около 6-7 години на по-тежки глинести почви. При глинестите и по-богати на хумус почви нормата е около 450-500 кг на декар, а при песъчливите не трябва да надвишава 300 кг, защото може да се получи обратен ефект. Есенно време удобренията се вкарват в почвата с прекопаването. Тогава се слага и прясна оборска тор. Прекопаването трябва да стане правилно. Загребаната буца не трябва да я раздробяваме. Оставаме я цяла, защото така е по-добре постепенно почвата да се насища с въздух и влага и при замръзването ще се разрохка. При прибавянето на минерални удобрения в почвата се спазват дозировките. Излишъкът на минералните удобрения убиват микроорганизмите и дъждовните черви, които носят огромна полза за плодородието на почвата. На топли, влажни почви се изискват по-малко количество удобрения, а при студените почви по-голямо количество удобрения. Някои удобрения не си струва да се влагат в почвата през есента. Това са азотните удобрения. Азотът е помощник в развитието на растенията. Азотните удобрения не се задържат в почвата, те се отмиват от есенните дъждове и в почвата остава минимално количество, което не е достатъчно за растенията и понеже е много нужден, ще се наложи да внесем още от азота през пролетта. Също така, не е желателно да се влагат в почвата през есента карбамида и амониевата селитра. Добре е при есенната подготовка на почвата да внесем фосфорни и калийни удобрения. Фосфат и суперфосфат двоен или троен на квадратен метър от 30 до 50 грама. Вкопават се в почвата на около 20 см. Фосфора отговаря за развитието на кореновата система на растенията. Фосфорните удобрения са трудно разтворими. Те правят почвата по-кисела. Затова много е добре да се прибави дървесна пепел в почвата. Тя съдържа калий и калций. Така се нормализира състава на почвата. Една кофа пепел стига за 4 квадратни метра. Още едно удобрение, което е добре да се вложи в почвата през есента, е
Калиевият сулфат слага се от 20 до 25 грама на квадратен метър. Калият отговаря за цъфтежа при растенията, за устойчивостта на растенията към гъбни заболявания. Затова есенното внасяне в почвата на калий е много важно. Ако видеото ви е харесало, сложете палец нагоре и се абонирайте за канала ми. Надявам се да съм ви била полезна. До скоро!